Здравейте, аз съм Дел и днес ще продавам пица, да видим дали някой ще ме разпознае. Това ще има количество. Добре. Ясно. Знаем за какво става. Стой, бе! Нека го даят. И близнак на някакво момче. Ти си брат на Дел. Близнак. Да. Ама не съм аз иначе той. Какво ли си? Не съм той. Да. Не. Добре, вие бяхте Карла, нали? Какво ще искате? Гарден Стик средна и средна пеперони. Никой няма така да чува. Традиционно тесто, нали? Традиционно тесто. Да я Бъдете усили ръхал, моля ви се, моля ви, бъдете малко по... Традиционно тесто, добре. Значи, каква беше едната Гарден? Класик, Средна нали? пеперони, да. Добре, почваме с пеперони. Средни, разбира. Втората пица ще ви е на половин цена, да знаете. О, идеално. И коречка. Това е момче. Това ще е изискване. Може и малко по-бързо. Извинявам се, обаче Малко съм изделие. Нямате ли някой по-бърз тук? Стига. Аз ви правиха тренинг преди да ви пусна да работя на каста при това. Само типам тук с Ти мишка. къде във Фейсбука си помета? Добре, след 15 минути ще ви готова поръчката. Добре, тогава се плаща. Тогава ще Благодаря. Ние така си взимаме безплатни води винаги. Много ви благодаря. Всичко хубаво, приятен ден.